Това продължава. Добър ден, господин Табаков. Радо, какво правиш тук? Къде е Никола? Спави се за мен. Да. 1 милион. Евро. Каш. Дай вече. Маги! Третият случай, по който работим в момента, е да следим съпругът на една жена. Сигурен ли сте, че са ви разкрили? Не на 100%, но... С какво точно се занимава съпругът ви? Защото имам усещането, че сте пропуснали да ми кажете нещо в предварителния разговор. И какво? Те са смели. Деца, камай! Те са умни. Някой иска да ме убие. Как разбрах? Скузи! Те са бързи. Давай по-бързо. Ти! Добър ден! Received a highly disturbing cryptogram in Morse. Intel indicates an actual nano-sized nano-weapon has been synthesized, sir. Football size? More pinheads, sir. I'll be landing in 10 minutes max. If it's not there, I'll kill you. Paradine got in touch with Abdul Akmen. I know him. He was married for my second cousin Zlatinka before she divorced my brother Bisser and they moved back to Switzerland. Agent Katrum, take the bomb, then arrest everyone who comes your way. Корпус за бързо реагиране? Не вярно. Не вие бе. Сега за всички от другия край на микрофона. Отряд за радиоактивно обезвреждане. Корпус за бързо реагиране 2. Ядрена заплаха. Молодец! Бате, това колко от железо е?